Здравейте, мили момичета, и добре дошли отново в моят канал. Днес, както вече сте разбрали, ще си говорим за косопад, през какво преминах аз и как успях да го спра и да възстановя косата си такава, каквато беше преди. Останете с мен, ако ви е любопитно. Всъщност, аз не съм имала никога проблеми с косопада. Винаги е бил сезонен и винаги е бил някакъв умерен и нормален за развитието на човешкият организъм. Но след двете ми раждания, косата първо, че се промени самата структура на косата. Вече не се кадри толкова, колкото се кадреше преди. Да, вижда се, че отново кадриците са си тук, но няма нищо общо с това, което беше преди. И аз силно вярвам и знам, че след още някакво известно време хормоните ще си се наредят и ще мине. Отново ще се върнат и кадриците такива, каквито бяха и преди. Но, момичета, повярвайте ми, това са хормони и вие не можете по никакъв начин да ги първо контролирате. Второ, ако сте прочели в някакъв учебник, че след 9 месеца и 3 дена всичко ще бъде по план и както преди, не може да бъдете сигурни за това, защото всеки организъм си е индивидуален и различен. Така, освен че моята коса се промени изключително много от към структура, много пострада и от косопад. Било то дори този, който се очаква след раждането. След първото раждане не беше толкова страшно, владя се, беше съвсем нормален, но след второто ми раждане косата не спираше да капе в продължение на година и 2 месеца. Говоря ви обилно капене. Сега ще оставя снимки на косата ми и на това какви места имаше, с колко голени участъци от главата ми. Много беше неприятно и тогава всъщност трябваше вече да взема някакви по-адекватни и реални мерки на всичко това, което се случва. Видяхте какво беше преди, видяхте и след. Става въпрос за зоната ето тук в тази част. По принцип, по рождение, както и генетично, тази част тук при мен е малко по-оголена и не е толкова плътно окосмена. Така е майка ми, така е била и баба ми. Това, което ще ви покажа сега, при мен наистина работеше. Не съм човек, който ще застане пред вас и ще ви излъжа просто да си купите някакви продукти. Аз ви казвам какво ме спаси и какво ще продължавам да правя занапред. На първо място искам да знаете, че всякакви драстични диети и ограничения на храната се отразява пагубно върху нашия организъм. Ако тези диети не са следени, аз лично не ви препоръчвам да си правите експерименти, защото рано или късно се отразява на косата ви. Това, което всъщност аз приемах като витамини и приемам до ден днешен, с изключение на колагенът, просто в момента съм с съвсем различни витамини и ми идва малко в повече всичките тези неща, които ги пия. Затова съм го спряла, но ще го продължа отново, най-вероятно малко преди лятото. Това е колаген, който колаген помага изключително много, освен за косата. Знаете, за кожата и за ногтите. Бях много доволна от него. Препоръчвам ви да пиете колаген, но много внимавайте откъде го купувате и каква е дозировката. Специално този колаген се пие на таблетки и се пие по 2 таблетки дневно. Води се морски колаген, като е произведен в Германия с немско качество. Това е нещо, което лично мен много ме спечели, защото там техните ограничения към такива добавки са много строги и няма да си позволят да произведат каквото и да е било. Другото нещо, което пия в момента, са тези витамини на Ivy Bears, специално създадени за косата и за жената всъщност. Това е витамин под формата на желиран бомбон, меки меченца, които са изключително приятни. Ето така изглеждат. Изключително меки, приятни, много лесни за дъвчене и ако обичате желирани бомбони, това дори защо няма да го възприемете като витамин.
Това са витамини в комбинация с биотин, цинк и витамин С. Свободни са от титаниев диоксид. Съставът им е страхотен. Отново са произведени в Германия. Сега, бяха ми изпратени като пиар пратка, но аз така или иначе си търсих вече специфично насочени витамини към косата, така че тези витамини с удоволствие ги приех и казах, че ще ги тествам първо. Както виждате, това е останало от опаковката ми. Имам още 2 такива да изпия. И реално виждам наистина резултати от витамините, но не може само и единствено витамини да се приемат. Трябва да се правят съвкупност още няколко неща, които сега ще ви покажа. Това, което най-много ми помогна и може би даде най-бързи резултати, защото знаете, че витамините са с натрупване, е ето този серум на Калиначи. Споделила съм го с вас много пъти и за мен това, както обичам да казвам, е българското злато. Този серум е с Прокапил, патентован комплект, който действа срещу косоопада и лекува реално косоопада. Лекува този проблем. На втората седмица от употребата на серума вече косоопадът спря. След този обилен, брутален косоопад, той най-накрая спря. А на третата седмица вече имах поникнали малки косъмчета тук в тази зона, като държа да отбележа, че серумът се нанася сутрин и вечер. Аз го ползвам вече, имах почивка от около 2 месеца. Отново съм си го взела и го ползвам. Но една такава опаковка от 30 мл струва за 1 месец. Стига за 1 месец и е съвсем достатъчно, за да видите резултати от серума. Това, което е важно при тези серуми и искам наистина да наблегна на тази точка, е, че серумите за растеж се нанасят основно тук в тази зона, горната зона, ореола точно на главата, а не в задната част, защото косопада е изцяло засегнат тук в тази част. Нанасяте по 3 капчици от страна, разнасяте леко, след което правите масаж, който масаж, освен че помага за по-дълбокото проникване на съставът на серума в скалпа, но също така и стимулира кръвообращение, което всъщност кръвообращение засилва и самият растеж на косама. Препоръчвам го не с 2 ръце, ами с 102 ръце, ако мога. Наистина това е инвестиция, която си заслужава да правите. Както знаете, за да може косата да расте правилно и да бъде здрав косъмът, всичко започва от скалпа, т.е. той трябва да бъде достатъчно чист и достатъчно здрав, за да може да изхрани този косъм. Това, което използвам, освен всичките тези неща, които ви изредих до сега, е ето този комплект на Карл Смит. Води се Детокс и е специално създаден за микробиомата на скалпа. Съставен е от 3 продукта, като сега ще ви обясня подробно. Вътре в комплекта има 3 продукта, като са описани с стъпки. Това е първият продукт, който е пребиотик. А именно знаете, че пребиотика е храна за микроорганизмите. Този продукт се нанася само и единствено в скалпа, за да може да сили производството на добрите бактерии, които живеят в нашия скалп. Знаете, че има такива. Продуктът се нанася на мокра коса и не се отмива. След него се нанасят шампуанът, който е ето този. Тук си пише стъпка 2. Шампуанът е с малки частички, които служат за ексфолиране на скалпа и за доброто почистване на самият скалп. Шампуан и детокс 2 в 1. Това са вече пробиотиците, които са именно добрите бактерии, т.е. буквално вие едновременно отмивате лошите бактерии и с това добрите бактерии, позволявате на добрите бактерии да навлезнат в скалпа ви. Изключително подходящ е за чувствителен скалп, за себореен дерматит и за най-такива различни проблеми с скалпа. Аз лично имам себореен дерматит и това е нещото, което ми помага. Приключваме спа терапията с именно третия продукт, който се води балсамът, който се нанася
отново в скалпа. То е с успокояващо действие, защото има масло от мента вътре, има и хиалуронова киселина, pH балансираще, много важно за скалпа. И също така, благодарение на ментата, охлажда и успокоява скалпът. Цялата тази терапия на мен лично ми действа като наистина един спа ден в къщи. Освен, че се наслаждавам на супер чистата си коса. Ето, вчера мога да ви кажа, че си изчистих косата с тази терапия. Косата ми е супер съживена, момичета. Благодарна съм, че преоткрих този продукт и най-вече съм благодарна на Curly.bg, защото те бяха тези, които ме запознаха с този продукт. Това са стъпките, които правя, но освен всичко това, поне 2 пъти в месеца си правя и терапия в къщи с масла, като използвам масло от жожоба. Рициновото масло ми е малко тежко за моята коса, защото се измива доста трудно, но е изключително подходящо за растеж на косата. Препоръчвам го, може да го пробвате. Освен на жожобата, използвам и етерично масло от розмарин, което вече знаем всички. Интернет гръмна и Инстаграм гръмна, както и TikTok, между другото, с всичките тези DIY маски и терапии в къщи с розмарин. Да, това е нещо, което аз лично използвам от години и мога да кажа и да твърдя, че има резултат, но всичко опира до време и търпение, защото не може от един път да станат някакви магии с нашата коса. Продукта, който най-бързо даде резултати при мен от всички тези, които съм използвала, е ето този серум, пак казвам, буквално за 2 седмици моят косопад спря. Но в момента, използвайки всичко това в комбинация, аз лично вече нямам абсолютно никакъв косопад, като виждам, че в момента ето няма нищо. В момента кадриците вече лека по лека почват да си се възвръщат, но това е един труден и дълъг период, през който съм сигурна, че не преминавам само аз, но ако има момичета, които в момента гледат и са точно в този период, повярвайте ми, имайте търпение, всичко ще си дойде и на мястото. Целувки от мен и до скоро!